До края на месец ноември ще бъдат изплатени парите за месец септември, които здравната каса дължи на болниците, а до края на януари здравните заведения ще получат останалите 20% за октомври и ноември. Този ангажимент писменно е поел министърът на здравеопазването доктор Таня Андреева по време на Националният съвет на Българския лекарски съюз. Средствата са намерени от допълнително изплатени здравни вноски. Въпреки писменото обещание, готовността за протести остава, каза за телевизия Стара Загора заместник-председателя на управителния съвет на Българския лекарски съюз доктор Живко Желясков. Здравният министър е поел ангажимент и към общо практикуващите лекари да покрие разликата от потребителската такса на пенсионерите от 1 лев до 2,90. От 1 януари инвитро процедурите и средствата за ваксини отново ще бъдат върнати към Министерството на здравеопазването, както настояваха лекарите. Освободеният ресурс от около 30 милиона лева ще бъде пренасочен към здравната помощ. До края на седмицата ще стане ясно дали ще протестират лекарите. Със сигурност това ще се случи, ако парламентът приеме по-малко средства за здравеопазване за 2014 година в сравнение с 2013. Доктор Желясков допълни, че ако едно от исканията на лекарите не бъде изпълнено, те ще преминат към протестни действия.